Намираме се в трета зала на НДК, втората по големина. Това беше домът на Европредседателството и най-натоварената зала по време на Европредседателството. Това е втората по големина зала. Оборудвана е многофункционално с аудиотехника, като част от нея е стационарна, окачена на тавана. Към нея допълнително се монтират супербаси, които са подвижни. Тя е и аналогова, и цифрова. Аналоговата технология е свързана с говорители, които работят с усилватели, докато цифровата, която е с вградени стъпала в тонколоните, е много по-удобна, защото може да се надгражда непрекъснато, без да е необходимо от усилватели. В залата се провеждат много мероприятия, концерти, конгреси, конференции, театрални постановки. Също така е специфична във връзка с това, че тя няма подпори, за сметка на което акустиката е сравнително добра. Озвучаването е основно аналогово, а се използват цифрови устройства, които се преобразуват в аналогови сигнали и по този начин тя става съвместима. Има и мониторна система, която също е мобилна. Тя се разполага спрямо желанията и изискванията на изпълнителите. По-голямата част от системите за връзка са вградени в пода и могат да се ползват от много точки на залата. Така че основно смесителният пулт може да бъде монтиран така, че да не пречи на всички останали участници. Сега искам да ви заведа в складовете на залата, за да видите точно с каква техника разполага. Намираме се в един от складовете за подвижно озвучаване. Тук е един комплект озвучителна система, която се състои от два вида тонколони. Това тук са супербаси. Те са с вградени усилватели и понеже имат кросовър система, честотите им са разделени, като при тази колона честотите са ограничени до около 150 Хц, а това тук са така наречените топове, които са от около 130 Хц до 20 кГц. Те също са вградени стъпала. Хубавото при тях е, че са универсални. Имат както вход, така и изход, който се подава от колона в колона. При тази тук са буксите на канон, докато тук при тази има възможност да се ползва универсален и канон, и жак. Те са интересни, че могат да бъдат увеличавани като мощност, както и дали ще се бъдат в линеен или микрофонен вход, също има едно предусилване допълнително. Те работят заедно и звукът е прекрасен. Ползват се в много от залите, които са с подвижно озвучаване.